Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще бъдем пияна нинджа. И защо пияна? Ами защото Тревър е гаден пияница. Тази ще звъне на полицията само защото застанах до нея. Моля! Подгоре ме полиция, защото... Застанах до нея и на тая не ги харесах. Може би защото смърдя или нещо подобно. Аз ви казах. Аз ще ти избивам всичките зъби, свиня мръсна. Ама тая жива още, така ли? С какво да я измъча? Нямам меле оръжия. Ами ще я бия с ръцете си тогава. Мале, какъв плесник и ударих само направо. Това име ме заболя. А там Ченгел ли? Не знам. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още моб ревюта, щупете тежко лайк бутона, защото много трудно се намират някакви нови и интересни. Доста време ми отне да намеря този мод. Той не включва кой знае колко неща, но изглежда наистина интересен. Ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Първо, извинявам се, че ви прекъсвам клипа точно в началото, но искам да ви кажа, че днес ще стримвам от 18.00. Ще започнем с Sea of Thieves, с монстъра. След това ще играем GTA 5 Roleplay през цялото време, 4-5 часа с Игор. Така че линк към Facebook страница ви може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. Я да застана до тази жена само да видя дали ще викне полиция. Ще викнеш ли, бе? Или ще ме снимаш? А, и да, ще викне полиция! Защо? Защо? Абе, какво им става на тия хора, бе? И ще ви щупа, бе! Мале, как я настъпих. Заспази мен сън. Така. За да активираме днешният мод, трябва да натиснем Ctrl Shift и Z. Уш. То хубаво ще правим ревю, ама аз съм забрал да сложа мода. Трябва да рестартирам играта. И така, след като модът вече е свален и работи, натискаме Ctrl, Shift и Z. И ето тук пише, от стола ми не се вижда, M-Ninja включено. И сега когато скачаме, ще имаме Ninja скок! Оле, майко, мога ли скоча лекичко? Не. Винаги скача еднакво високо. Не мога! Оле, майко, ужас! Това е много странно. Добре, интересно ми е, ако си включа супер джъмпа. Не работи. Спира ми го. Това е добре направено, че щях да гличам много брутално. Вижте какво има тука! Чакай, стой! Бързо! Тичаме бързо и искам да го хвана. Не мога ли да го хвана? Само хора значи мога да ловя. Нищо поне да го сритам. Няма да ми бягаш! Казах ти, няма! Грей, го, това е безсмъртно! Колко пъти да те ритна, бе? То не че те целя, да има по принципи трябва да паднеш. Така. Па! От менюто за оръжия мога да си избирам и нинджуцото. Имаме огън, имаме вода, имаме земя и това са. Трябваше да има и въздух, ама не знам защо го няма. Добре, нека пробваме първото нинджуцо, което е огненото нинджуцо. За да го направите него, трябва да натиснете дясно копче на мишката. Без дясно копче на мишката нищо няма да стане. Ето сега натискам бутона за нинджуцото, нищо не става. То е бутона Т. Натискате дясно копче, натискате Т, чакате. Това изглеждаше грешно, откъде си го вади. И бълвате мега жестоко много огън. Добре, харесва ми, че не е безкрайно, а има някакъв край. Защото иначе щеше да е твърде щупено. Следващото нинджуцу е водното. Така, да видим какво прави то.
Абе, това изглежда много грешно, бе! Оу, хвърляме вълна! Кевиме как той буквално прави така. Е, така прави и после хвърля. И последното, земя. Я да видиме. Оу! Би трябвало това да разтресе колите. Нека отидем в града обаче, че тук няма почти никакви коли. Има още доста яки неща, но ще стигнем и до тях. Преди това искам да ви кажа, че може да хванете човек, ей така, за гушата и да му биете шутове или каквото си поискате. Но ако тръгнете да го биете и човека падне, бъгва доста, така че не ви го препоръчвам. Може и да го убиете със е такова тършване. А то снимаше! Ти ли ще снимаш, бе? Така, ела са тука. Тревър ще ти разкаже играта. Вижте го как ми се моли. Ще се молиш ли, бе? Не мога да го ударя така за жалост. Добре. Нещо ми залипна. Удри! Така, хора, нека ви покажа и следващият метод за убиване. Харесваме си някой, да речем ето този случайен човек. Заставаме пред него. Правиме му се на голяма батка. След което го хващаме за гушата. Скачаме и с Q може да го хвърлим. Оле, майко. И на то пич нищо му нямаше. Сериозно ли? О, трябва да те хвърля от по-високо. А, без диска го тършнах. И направо го спуках. Добре, хващаме ето този човек. Аха, помощ. Не ми дава да тичам обаче. Това поне са го направили реалистично. Другият вариант за убиване е хвърляне във въздуха с другият бутон Т. Ето така. Оле, майко. Това изглежда, това прилича на нещо като копие. Дали мога да хвана кола? Не, за жалост. Слез да се бием, бе. След като ви показах всички атаки, ми хрумна една страхотна идея, но преди да стигнем до нея, трябва да ви покажа и последното най-яко нещо, което е към нинджата. Знаете, че нинджите по принцип трудно се забелязват, защото се катерят по дървета, скачат по покриви над сгради и такива работи. И могат да се катерят много добре. Та да, точно така. Последното умение на нинджата е хващане за стена. Интересно е, че само мога да се хвана, а за жалост не ми позволява обаче да тичам нагоре. Въпреки, че би трябвало и това да мога да правя. Другото, което е, има бък, който не ви позволява на first person да правите нинджа джъмпа. Реално, вие си виждате едно обикновено скачане. Ето така. Скачам високо и нищо повече. А сега имам една идея как да измъча някой гражданин. Така. Ела тука, жено! Няма да бягаш. Идваш с мен. И ще се качим на върха на тази сграда. Оле-ле. Само не знам защо се въртя назад, а не напред. Спокойно! Ще се изкачим! Не се притеснявай. Ама стига си пищява, де! Оле-ле, не знам как ми ти изпаднаха гащите. Може да те види половината град, ама нищо. Да не си си слагала пола. Бате, някой ще каже, че я изнасилвам. Ама аз верно ще те изнасиля горе. Така. А, мале. Интересно ми е кой е озвучавал тази жена. Какво ли се я правили, че да пищи така. И сега. След като скочим. Ето от тук. Правиме тъто! А! И аз я изтървах! А! Мога да тичам във въздуха! А! Уау! Добре, това беше бъгнато, определено. Явно атаката надолу не издържа до край и по някое време се прекъсва. Беше хубаво да го знаем. Искам да пробвам да изпепеля няколко човека сега с нинджуцутата. Така. Фап-фап! Гласа малко ми е спаднал и не мога да го кажа хубаво. Ама да, доста добре го изплисках с тази вода. Ей то, където седи, гледайте сега. Така. Заставам зад него. Прицелвам се, не към тоя. Не дей слошо. Така. Не към него, бе. Така. И сега. Уууу!
Оле-ле! Ама той доста предмети разместих. Я? Това не го знаех. Много яка атака. Въй, аз съм Посейдон. Дай още един път, искам да ги разкарам от тя. Уу! Идеално. А коли дали ще мога да преместя? Я да пробваме. Заставаме на магистралата. Само не ме гази, само не ме гази, само не ме гази. Така. Удри! Уу! Добре, ами тир. Я да видим тир. Така, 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 така. Удри тази вълна! Това беше мега яко. Добре, да сменим атаката на земната, при която удрям в земята. Искам да видя какво ще стане, ако ударя точно пред ето това нещо. Така. Чакай, чакай, чакай! Той се усети! Ей, гад мръсна! Стоп, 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 стоп. Ей, ще ти взема дървата. Трябва да ми дърва за огрев. Абе, тия се спукаха да ме газят. Какво ви стана, бе, хора? Абе, защо ме газят? Аз съм добра нинджа. Спрете на място. То нещо ме напсу. Удри в земята. А, мале, това е много яко. И сега. Бум! Това беше мигновена карма. Ужас! Как ми кацна върху главата. Айде сега пак отново! Удри! Бум! Мале, този път доста по-високо. Я, ако задържа повече... Айде, не става. Добре, определено това е мега яко. И да пробваме огънят върху колите. Така, я да видим тази ще я запалим ли? Уху! Охо, запалихме я, запалихме я. Добре. Бачка това. Идеално. Три коли запалихме. Я сега да избягаме. Дали ще гръмнат обаче? Охо, гумите се спукаха. Този тир може да не гръмне, ама на тази кола двигателя също гори. Би трябвало всеки момент да гръмнат. Готови ли сте за една масова експлозия? Ох. Това ли беше масовото? Ужас. Охо, тук са се събрали много коли. А! Вижте как се хванах. Майко мила. При многото коли това с вълната ме кефи повече. Единственото, което според мен трябва да оправят е скачането, защото в повечето случаи скача назад. И е малко някакво странно. Другото, което е, трябва да го направя да мога да се катеря по сградите. И я да пробваме да изплискаме тази жена. Мале! Ей, това е като сте били на сухо една година. И след това вкарате жената в леглото и направо... Еми хора, до тук ще приключваме с днешното мод ревю. Надявам се да ви е харесало и да ви е било забавно, защото аз лично много се забавлявах с този мод. Ако и на вас ви е харесал, ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И разбира се, може да напишете коментар с мнение за мода. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите камбанката, за да не седите всеки ден. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!